Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи. Аз съм Преслав Татрит Иванов. Току-що се събудих. Тук съм с най-голямата фенка на The Binding of Isaac. Най-голяма фенка на... Не се виждаш? Най-голямата фенка на The Binding of Isaac, която всеки ден гледа дейлитата. Имам чувството, че това е любимото нещо на света. Така ли е, Калинка? Любимото нещо на света ли ти е? Ако мислиш, че така някой те чу... Какво да направя? Да, определено ми е любимото нещо на света. Да, точно така. И обичаш да превъртам играта, нали? Да, така че дай днеска да го... Охо, любимото ми! The Lost, Калинка, The Lost. Дай да не фелваме. Трябва да сме много съсредоточени. Добре, това е хубаво. Бях се притеснил. Трябва да внимаваме, защото тези шипове ни убиват. Е, гледай, превъртяхме играта. Виж колко бомби. Това знаеш ли колко силни ни прави сега? Е, още бомби. Много добре. Ай, какво е това ниво, бе? Аз до сега не съм стрелял, нали? Нали, до сега не съм стрелял нито веднъж? Имаме само боса. Интересно. Интересно, определено. Трябва да съм много внимателен, че този бос е коварен. Този бос прави схеми. Този бос прави схеми и още как. Малкият ембрион, много силен. Той е негърско ембрионче. Деми холи мантала! Добре. Окей, тук вече трябва да сме добре. Не би трябвало това да ни удари. Особено като знам кога ще умре. Добре, така, обаче звука на играта ми е много силен. Трябва да си го намаля малко слушалките. Little Steven. Ами добре, силни сме. А той е кратък рън само до мама. Само до мама. Това не го прави лесен. Това са точки. Три точки напред сме. Три точки са си три точки, кой ти ги дава? Три точки са си и legit. Со това е... Това е legit. Това не мога... Но това мога. Дай ми small rock! Small rock-а, да смоля са в даракас. Нямаме small rock-а да смоля са в даракас. Имаме глупости. Много сме добри на тая игра, бе. О. О, колко обичам такива нива. Не. Тебе гледам. Не бягай. Там изхеда. Много силен. Да, дали ще намерим един Brimstone? Аз мисля, че ще намерим един Brimstone. В Devil стаята. Това пък кога успя да гръмна? Нямам идея. Трябва да сме много внимателни, защото те лоши искат да ни убият. Трябва да сме наистина много внимателни. И този огън също иска да ни убие. Да видим сега тука. Чакаха ни. Желаят ни, определено ни желаят. Май, колко мангизи направихме. Аз съм като маргените, бе. Little Horn! Не! Без чиз! Без чиз, Little Horn! Без чиз! Чизваме! Чизваме! Давай гадните трол бомби! И гадните дупки! Лил Хорн ме чизва! Между другото, Лил Хорн за мене без проблем е в топ 3 на най-трудните early game боссове. Така че, благодаря ти, Едмунд, че ми даваш в дейлито гадни early game боссове. Той е от елитната тройка. Верно, най-слабия от нея, по-слаб от Хант и Ракфак, ама... Церемония Робс е яко. Но няма да взема експеримента от ритмата, въпреки че early game.
Просто ако експериментът тритмента ми намали супер много атак спида за сметка на хелта, защото да лост има хелт стат, мисля, мога да изгуба много статове, няма никакъв смисъл. При положение, че мога да капитализирам чистия демидж и да го... да го бенефитна така или иначе с Тамис Хеда. Защото Тамис Хеда е много стронг. Тамис Хед е много силен предмет, дори да нямам Бримстон или нещо такова. А и това няма ли да умре? И това е много стронг, като Тамис Хед. Ето вижте Тамис Хед, просто има много пауър в този предмет. Супер много пауър. А, това ме удари, нали? Тук трябва да бъда много поси. Мисля, тук не мога да бъда агресивен вече. Защото това май ме удари. Не видях дали ме удари, това е още по-лошо. Това да ме удари, защото... не знам. Ама ще бъда поси просто и... ще има топ поси плейс. Трябва само да съм търпелив. Бейтс. Искам да се намеря предмета, ето го боса. Е, Тамис Хед, со стронг. Да, ще го взема. Също не го харесвам много този предмет, ама. От мен да мина. Ще го играя. Да видим тука. Много неща. Това е супер тайна стая, между другото. В случай, че не сте виждали супер тайна стая никога. Да. Не беше супер тайна стая, излагах ви. Не беше супер тайна стая. Ей, тук пак трябва да съм поси. Гридове са супер силни, в смисъл. И като ударат по пънчинг... това е една от многото причини да не харесвам пънчинг бага по принцип. Пънчинг бага е подвеждаш предмет. Faded Polaroid, братле, те реални ли са? Нещо, предполагам, че е яко комбо с пънчинг бага. Между другото, би могло да е яко комбо с пънчинг бага, така че ще го пробваме. Да, да сърчите, супер. Infested? Larger, лошо. Предпочитам smaller, ама не е толкова фатално. Не е толкова фатално. Но холоу! Бате, Тамис Хед стронг. Тамис Хед стронг. Ай, точно не мога да го нацеля нещо. Нещо бяга днеска. Не мога да го надърва хубаво. Оп, ето. Аз не убих нито един шопкипър. Няма да имам девилста. Фак. Вижте, ще инвестираме много в следващия етаж. Ще инвестираме много в следващия етаж. Там ще поставим тайните стаи и така нататък. Уха. Сега ще ги взривим всичките. Сега, тук трябва да инвестираме и в магазина, във всичко. Това не ми даде нито един ключ. Мисля, това е яко конспирация да не ми даде нито един ключ. Исках само един ключ. То не ми го даде. Много са танките, чарджери, бе, братле, бе. Супер танки са. Скапаните чарджери. Мега много години в тази стая. Мега много. Трябва да почна да ги чиста. Но
превъртахме играта. Превъртахме я. Още един тавър, супер. Ще оценях достатъчно. Трани. Нямаме clear speed, това е фундаменталният проблем в случая. Имаме много малко range. Много малко clear speed. Предполагам, че вървя към боса, ама няма как да знам. Ключето обаче, отиваме да намерим магазин. Ето го магазин. Има още един тауър. Опа, това беше грешка. Това не трябваше да го правя. Да, искам там изхеда. Искам да доизчистя нивото. Имаме Wheel of Fortune, които може да гърмим. Имаме над 90% деви остая. Това зеле ми холи мантала, не видях. Трябва внимавам. До всеки случай. И тук няма да играем в тази стая. Само ще влезем за експлор бонуса. За да вземем бонуса, трябва само да вляза в старта. 10 точки. Така, ето още едно ключе, имаме още една става, в която трябва да влезем. И сме готови. Деца вика. Преди тук само влязохме. Кейвс 2, къв ще ни е боса, Калинки? Дано не е дебелия, а? Ако е дебелия, ще е лъж. Yes. Капчето не ме подведе. Пак е дебел бос някак. О, там изхеда много игра. Крампус? Крампус е много коварен, трябва внимаваме с него. Добре. Тук станахме много по-силни. С въглищата и с кличките за зъби. Какво ще кажеш? Що не дойдеш до мен да ме гушнеш? Имам чувството, че с Калинка всеки ден като игра дейлито си говорим. А сега някакво само защото го... Само защото го снимам. Мам, гушни ме. Само защото го снимам, си мисля едва ли не, че... Отускоби ме, че не обръщам внимание. Вярно е. Чувствам го. Добре, съм не. Уха. Какви са дебели? Дай ми тези точки. О, тук може да умрем. Живи сме. И тук също може да умрем. Ама не умряхме. Това май води към боса, а? Намерихме боса, много странно, да. Колко много мраза грид, като нямам рейндж. Това беше нещо хубаво. А, не беше хубаво.
дори няма да го взема. Ама аз нямам сърца. Аз нямам такъв лукс като сърца. Аз имам скил. Има по-добре от сърца. Колко ги мраза тези стаи. Това са стаите, които мисля, че най-много пъти са ме убивали като цяло Binding of Isaac. О, тук как успях да го снайперирам. Много гъсто беше. Ей, сега нямам ключа, аз съм ебати тапака. Но това е тайната стая. Да, видя го. Добре. Винаги. Пристъв. А, дай този ключ. Това е некро едно. Имам още едно ниво. Добре, и това е нивото. Окей. Това беше нивото. Пак не намерихме тайните стаи обаче. Няма значение. Изгубих супер много време, за да отворя малко стаи. Определено мисля, че бях назад. Но пък ни трябва пауър. Смисъл, искаме да направим босс ръша, така че ни трябва пауър. Точно дейли с Исак до сега не съм правил, така че днеска ще опитаме задължително. Ако стигнем на време, да. Опа! Сопри се малко. Да, това е последният етаж, но имаме лебос ръж след това. И трол бомба. What? Даже ми взе стотинката. А, Judas Shadow е добре. Това е интересно. Това е като резервен план за босс ръша. Ако имам късмет да намеря Fate Eternal или нещо такова... О, това ще е толкова яко. Не бе! Е, то почти не се усеща, защото мултиплайера ни е висок. Но пак е гадно. Между другото, задължително ако имаме Tears Down хапче в ръна, имаме и Tears Up хапче. Така че трябва да намерим тир съб хапчето. Ой, тук умряхме. А, не той, а тук пънчинг бага. Писам изерници. Някой иска да ме снайперира от някъде без да вида. Да, бе, верно, пак намерихме боса първо. На здраве, Калинки. Ебати, мал шанс така да намерим боса. На здраве пак, Калинки. Не ми е тир съб хапчето. Имаме 3 минути. Трябва да отида до майната си. Какво винаги намира местото с боса? Трябва да си намерим... Не намерим айтъм стаята. Да си намерим айтъм стата. Пазеха ми холи мантова. Трябва да съм поси.
това ми е ясно. Да, моля ли ме станат ключове? Не, че нещо, все пак. Така, имаме 2 минути. Еми де. The stars. Да, това е хубаво. Това е хубаво. Това е хубаво. Да, само трябва да прибием мама. Да прибием мама без да се издъним. Което не е толкова лесно, колкото си мислите. О, ми взе Холи Мантъл! Нещо ми взе Холи Мантъл. Което означава, че... А не ми си иска да ставам Джудас още. Искам да пребия без да ставам Джудас. Уоу, Лъки! Тук ми върза. Искам да взема Полароида. Задължително. И от бос ръша си харесам нещо хубаво, защото ако нямам нещо хубаво, ще бъде лошо. Да, бе, то няма нищо хубаво тука. Фиера ще взема. Да, първа вълна, Фрейл и Стейн. Що не? Що не? Фрейл и Стейн. Това ми беше Холи Мантъл обаче. Капания Пестиленс, толкова гаден бос. Дайте на дебеля. Тея с рандом тиерите, колко ги мраза. Защото е така в голямото ниво, почти не мога да виждам по кого стрелям. Другия дебел. Той дебел по-гаден. Той дебел по-силен. Само дебели босове днес. Само дебелаци. Да, ще ни наспамат 50 000 паяка. Други гадости. Не, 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 бате, каква? Ти реален ли си, бе? Господин Блоуд, аз не искам да се закачам с вас, затова моля ви умрете. Господин Блоуд, моля ви. Майко, колко страшно, колко страшно. Това съм го правил един път. Fucking adversary. Не, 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 пожали ме, пожали ме, пожали ме. Имай милост. О, добре. Излъгахме го един път, трябва да го излъжем още веднъж само. Живи сме, живи сме. Това пин ли е? Пин е, добре. Ох. Там изхед. Там изхед. The real MVP. Просто трябва да помпаме Керриан Куин. О. Добре, във ъгъла не е толкова лошо. Във ъгъла да сложи якича. Това е мега гадно комбо. Това е мега, мега, мега гадно комбо. Това е мега... В смисъл... Убих силните босове. А от тук нататък всичко, което остава е чиз. Не са от тук нататък всички босове, които остават са чиз босове. Които могат да ме прибият само с чиз. Общо взето, така че трябва да съм много внимателен. В смисъл, от тук мога да се прибия сам. Силните босове ги убих. В смисъл, има червеният ангел е силен бос. Съгласен съм, че червеният ангел е силен бос.
Габриел? Ама... Опа! Те двамата ги забравих. Добре. Има още момичета с класа. Само че... Трябва да виждам монстрото. Защото, ако не виждам монстрото, ще стане много лошо. Бати, бомбата ми метна. В смисъл, това беше впечатляващо. Та бомба ме прицели точно как си трябваше. О, изгубих супер много тоя бос ръж. Трябваше директно да си завърша ръна. Ема няма значение, в смисъл... Видя ли колко тъпо ме оцели? Да. Те босове бяха мега гадни. В смисъл, ако бях убил монстрото, другия щеше да е лесен, ама... В смисъл, той ми метна ебати перфектната бомба, аз се движех през цялото време. Явно, когато я метнал съм бил там и след това съм се върнал на екзакли същото място. Ми нещо, пичи, това беше рънката за днеска. Калинка одобрява. Или не одобрява. Одобрява, добре, щом одобрява всичко. Наред, аз бях през Авто Тритиманов и до скоро.